ще ви кажа нещо. Даниел Здачев и Ванко, забравяй как се казва там фамилията му. Те серат по улиците, ви псуват чингетата или по-скоро полицаите. Те са убийци, престъпници, как да ви го обясня? Те са лоши. Крадат енергийни напитки, монстър. Видях ги със собствените си очи. И моля се на полицията да ги затвори. Учат в Иван Хаджийски 4-ти клас. Правил съм такъв клип. Просто аз сега този клип го направих за тези престъпници. Разбирате ли? Моля ви се, повярвайте ми. Ще напиша в туи. Напишете в коментарите. Дали ги знаете. От Троян са. Троян. Единия живее там, където моста, там, не, центъра де, Риото, не, там къде, баща му продава обувки, там нали е автогарата, и там има един завой нагоре, и там моста, и оттам се вижда центъра. После завееш нагоре, виждаш една голяма червена порта и там са те. Аз съм Венко, бях тяхен приятел, но се разделих, щупиха ни прозорците, лъжиха, и ако лъжиха госпожата и тя пак им вярваше. И госпожата по сутринта е Соня Пенчева, класен ръководител. Чао!